Какви са възможностите да научим всичко свързано с енергийно ефективното строителство? Екипът на Кариера потърси повече информация на провелата се международна специализирана изложба Българска строителна седмица. Отговорите ни дава участието за поредна година на Аустротерм България. Това е възможност да се преживеят отблизо предлаганите от тях енергоспестяващи решения по един по-различен начин. На разположение са специалисти, които консултират за правилния избор на топлоизолационни материали и всички новости в тази област. Този път на изложението Българска строителна седмица за пръв път излагаме нискоенергийна сглобяема къща. Това означава, че къщата е с метална конструкция, която е изчислена да издържа на максималните натоварвания по българските норми за сняг, за вятър, за земетръс. И след това на тази метална конструкция е залепена трайно плоча изолационна на стените от 25 см стиропор, а на тавана имаме общо 35 см изолационна плоча от същия този материал, което на практика дава възможност да бъдат изпълнени критериите за нискоенергийна къща, което означава, че, казано популярно, това е къща, която консумира до 3-4 литра на квадратен метър котелно гориво на годишна база, което означава, че за тази къща от 27 квадратни метра, която представихме на изложението, общата консумация на годишна база за енергия би трябвало да не надвишава 200 лева за годината, което е така доста добро постижение спрямо българските стандарти и практики, разбира се. Къщата се сглобява много лесно. При нас това трае точно 8 дни, 3 дни за изработване на панелите и след това 4-5 дни, докато траят мокрите процедури при полагането на мазилката и преди това боядисването на съответните елементи. Пасивната къща е концепция на бъдещето, която придобива все по-голяма популярност. Наименованието идва оттам, че нуждата от активна отоплителна система отпада, поради което значително се намаляват разходите за отопление и се осигурява пълен топлинен комфорт, както през зимата, така и през лятото. Къщата изглежда много добре и ако човек не знае, че това са стиропорени панели или въобще панели, не би могъл да направи разлика, че това не е монолитно строителство, което е траяло няколко месеца или няколко години подред. Когато човек влезе в една монолитно изградена къща с стоманено-бетонна конструкция в петък през зимния сезон и започне да отоплява, тя получава нормалната температура едва в събота вечерта или в най-добрия начин в неделя по обяд. Което означава, че малко преди да се тръгне, човек има едно затоплено помещение. Докато при тази къща ефектът ще бъде постигнат максимум 40 минути след включване на отоплението, което за 27 квадрата е изчислено, че няма да бъде повече от 1 кВт маслен радиатор. Или, с други думи, тази силна изолация, която би трябвало на практика почти напълно да ограничи топлинните мостове и да спре изхабяването на енергия от топлината да излиза навън. На практика това нещо ще даде възможност човек още на първия час, след като е стигнал в зимния ден в неотопляемата къща, да се почувства нормално и уютно в своя дом. Сграда без активна отоплителна система. Приятна топлина, перфектен вътрешен микроклимат и усещане за уют и комфорт в помещенията. Всеки, на който му предстои строителство на нов дом, в никакъв случай не трябва да се лишава от тези предимства. На пода на къщата има 15 см изолационна плоча от ЕПС, която гарантира, че няма да се чувства въобще влиянието на студа през пода. Това е гарантирано, че няма да се случи и през стените и хората ще се чувстват много по-уютно вътре.